Здравейте и добре дошли в канала на iMusic България. Аз съм Венци, а това е първото видео от серията Как е направено. В пилотния епизод избрах една супер хитова песен и сме много благодарни на Тото от Скандал и на Бате Пешо, че се съгласиха да покажат как са направени вокалите в песента Чужди усмивки. Във видеото ще видите какъв е бил подхода при обработката на вокалите, както и някои трикчета, които е използвал Бате Пешо. А ако имате някакви въпроси, може да ги зададете в коментарите. Ако ви харесва съдържанието ни, абонирайте се за канала и следете страницата ни. Значи, парчето е на Тото Чужди усмивки. Да, добре. И съответно вокалите, то е по-добре да ви ги покажа. Куплетите върват на един тек. Те са и на един път изпяти. И примерно тук нещо съм рязал. Не знам какво съм рязал. А, това съм правил ревърс. Ето, ревърс, ревърба. Дето е. Някаква стричка съм взел и затова ми е останало. Както и да е. Значи, куплетите са на един тек. Тук таме има още по един, дето са изпускани някакви думи. Всъщност тя е само една. Има 2-3 подложки. Не, няма подложки, аз съм си ги правил. Сега каква е идеята? Идеята е, че куплетите са на по една писта, а пък припевите върват на по три. Даже мога да спреме музиката, за да се чува реално. Това са и барабаните, басовете, музиката. И да се чуват само вокалите. Ето са. Сега просто тръгни, не ми давай шанс, пак да те лъжа. И не искам дори да се опитам. Тук са три. След това, на втория припев, той е двоен, влиза пак същото, първата половина, и на второто повторение вече влизат на Светлю Къслев вокалите. Между другото, Светлю Къслев е правил музиката и колкото по-просто е едно нещо, толкова по-гениално е. Съответно, тук има много малко тракове с музика, обаче са достатъчни. Така, и след това влизат неговите. Сега просто тръгни, не ми давай шанс, пак да те лъжа. Не искам дори да се опитам да ги навържа. Сега тия тук писти, дед ги виждате. Те са някакви обажданки, не са на основната, защото са примерно с различни ефекти. Това е. Такива като тебе. Да. Примерно е тук има още едно. Не искам да те намирам, всеки моя ред. Спрях да общувам с други заради. Това е част от куплета. Съответно, после има. Ети, мисля, че ги е допял отделно. Как да стана, че е ранина? Как да стана, че е ранина? Идеята е, че тук вокал върви на два леера. Едните са основните, със същата сила и същите ефекти. Другите са по-потънали, с филтър и с повече ревърб и дилей. Тук това не знам какво е. А, това не свири. Чай го махна да не ми пречи. Сега, тия неща, примерно куплетите отиват в една група, всичко, което е свързано с куплета, отива в една група, припевите отиват в друга. Ей, това беше муха. Ужас. Ето го припева, той отива в друга група. Ей ги, те са две групи. Едната е куплети, другата е припеви. И съответно, ако има нужда, аз това го правя, защото съм свикнал, ако нещо, куплетите са ми силни или тихи. Момент само. Значи е от тук тръгват входните сигнали, е тук се събират в куплети и припеви. След това отиват в една група, аз съм я кръстил Vox Dry. На нея няма нито един компресор. Затова така съм я кръстил. На нея имам на Hornet V-метър. Това е да гледам кога стигам до 0 децибела по V, т.е. пиковете ми да са на минус 6. Идеята е, това е да го казах преди малко за боянката, дето ме светна, точно е това е пениза. Ще дам пример с Pro Tools-а.
като имаш повече сигнали, които отиват в една група, и ако нещо, примерно, надвиши минус 6 като пик и започва да клипва, появява се така наречения диджитал клип. И тия плагини начело на всяка група ти позволява да следиш нивото и да не преминаваш тази граница. И съответно това, което влиза, това, което чуваш като отделни писти, нали, преди да минат през, преди да се групират, да е същото и след като се групират. Като звучение, да не се деформира. След това имам на Nugen Audio монофилтър. Тоест, ако имам, примерно на припева има, да кажем, 2, 3, 10 тейка, и те върват един в средата, след това още два ляво и дясно, след това още два ляво и дясно, още два ляво и дясно, като се стават все по-високи. Тия, които са по-низко изпятите гласове, са им направил, въобще на цялата капела има low cut на 100 Hz, и от... колко са това тук? Чакай, че не мога да видя. От 300 надолу до 186 примерно, започват да се събират и да ги прави моно. Идеята каква е? Не искам да имам отляво и дясно в стереото дуднещи гласове, защото като имаш някакъв по-нисък, по-нисък като тембър глас или като изпяване, и като ти е в стереото в левия или десния канал и започва да дудне, което мен не ме кефи. И въобще не е готино. Така, след това имам на тая същата, това е на, на цялата капела е това, имам DSR на чистите вокали, които нямат компресор де-факто. Компресора го пускам паралелно на друга, на друга група. Имам DSR, който че е колко мачка. Трябва да общувам с други заради теб. Много малко. Са, нямам вече стамина, как да стана. Той е супер много, супер много малко мачка. Съм го настроил тук на 10 кГц, само съцата, общо взето тия дето най-боцкат. След това имам еквилайзер. Тук е чудо. Тук е явно... Първо съм направил low cut, който е чай да видя на колко? На 100 Hz. Защото он е на монофилтъра, той е много плавно слиза, а пък този е по-остър. Примерно той е под 80 и нещо, под 70 по-скоро, не изпуска нищо. След това имам две точки тук, които съм събирал някакви дуднащи частоти на 156. Аз въобще не ги гледам тия числа. Просто цъкам и почвам да върта, докато ми харесва. След това имам, даже имам още едно. Значи едно от тия ще дай Wolf Shelf. Не. Не е това. Не е това. Значи всички са на пик. И съм свалял с доста. И съм дигнал малко, съм ги изострил самите вокали от 3 малко с 5 децибела, което не е малко, целият шелф. След това имам EQ, с което съм рязал хармоници. Примерно, давам пример. Трябва да общувам с други заради теб. Са, нямам вече стамина. Как да стана, че е ранина? Как да стана, че е ранина? Питаш как сбъркахме, сбърках аз, ти не си сбърках, лъжите си писна ми. А можеше, може би да ти разкажа, но вече оплял съм се в истини. И няма да те гона по телефона, на вратата ти да дойда, нямам кураж. Ти си ми икона и Мадона, но младенеца е изчезно като мираж. Тия неща ги махам, за да може вокал да звучи по-меко на голяма система. Тоест, като го пуснеш, на малката система няма проблем. Но като идеш в дискотеката и тия неща много почват да пищат. Поради простата причина, че там има кросовъри, има филтри, които са настроени бог знае как. И на някои места, примерно, се събират частоти точно в... се събират такива хармоници точно в тия частоти. И затова, затова съм ги отрязал. В смисъл, аз ги режа с доста. Това, това са тук почти 8 децибела надолу. Тук са пак горе-долу толкова. След това целият този сигнал, в смисъл цялата тая група отива в една друга събирателна, Vox GRP съм я кръстил,
Едно време съм имал нещо, понеже темплейта, от който съм го почнал, е по-старичък. Сега нямам нищо тук. Демек направо отива тук в Vox Group. И тук е чудо. Тук... Айде да не псувам. И имам ето компресор, който споменах по-рано на SoftTube. TLA 100A на Summit Audio. Той е де-факто от плагините на Universal Audio. Съответно... Трябва да общувам с други са ради теб! Ключовото тук е бавната атака и бързия релиз. Т.е. той изпуска цели стрички и след това мачка. Той де-факто го прави да е по-равен. И най-ключовото в него е врътката паралелна компресия. Дал съм го 50-50. Но пропуснах да кажа, че тия DriveVox, където е чиста капела без компресорите, изпраща сигнал при фейдър, т.е. това мога да си го усилвам, си го намалявам колкото си искам, няма да влияе на компресора. При фейдър пращам към една друга група, която мачка цялата капела с дистресор. Ето го. Трябва да общувам с други са ради теб, са нямам вече... Малко атака, да изпуска стричките, да не ги мачка и никакъв релиз. Т.е. да хваща постоянно. Когато се рапира, препоръчвам по-бързи настройки. Когато се пее, може по-бавни. След това имам още една паралелна компресия, явно. Да. Трябва да общувам с други са ради теб. Са нямам вече стамина. Как да стана, че е ранина. Да, това е било ключовото. Тук пък нещата са обратно. Тоест, никаква атака и малко релиз съм оставял. Тоест, компресора хваща веднага и мачка, да кажем, стричката и докато стигне до стричката, пак взима сигнал за тригер и това се повтаря на всяка стричка. Идеята е да поддържа едно добро средно ниво. Първата паралелна компресия ползвам за да има атака вокала, а втората за ниво. А другото е вече за... За цвят, защото пък иначе ще убиеме съвсем вокала. И тия трите се събират вече в... Натиснах нещо. В това Vox Group, а направо е тук си идват. Vocals Group. И минават през този компресор, който също има паралелна компресия. След това имам Pultec, с който изостря малко нещата и то доста отгоре на 16 кГц. То Pultec пак е на WAT. С колко? С 2-3 децибела мисля, че съм дигнал. Това не знам дали са децибели. Би трябвало. След това имам някакъв еквилайзер. Ага, да. Понеже аз имам много такъв сериозен навик да изостря много вокалите и реших да си дам малко сам една спирачка. Това е права на цялата капела Hi-Cut. И това го правя на 16 кГц. Ти може да си даваш високи, колкото си искаш преди това, но тук ги режеш, защото точно това е нещо, което кара вокала да стърчи. Аз искам да влезе в музиката и това е нещо, което ми помага да се случи по-меко. И звучат доста по-меко, дори да ги изостриш преди това, звучат доста по-приятно. След това имам C4 на Waves. Това е мултибенд, параметричен лимитер, мисля, че трябва да е. Като идеята е, че тук нещата съм ги разделил, само че ще спра тук ефектите, за да мога да стане ясно какво правя точно. Трябва да общувам с други заради теб, са нямам вече стамина. И съм ги разбил на няколко бенда, на 4 де факто. Това е най-ниския. Трябва да общувам с други са ради теб. Това е втория. Нямам вече... Тук мога да ги видите стойностите, ако някой иска да ги използва. Само тия за бендовете и за атаката релиз, другото няма смисъл. Нали, и за рейнджа. Значи е от тук. Рейндж, атака, релиз. Тия стойности мога да си ги свалите, да си ги ползвате. И разделенията на бендовете. За другото просто за всяка песен е различно. Примерно това ми е за презенса бенда и най-често го ползвам като DSR в последно време. Режа от сътата
Това е настроено на 9500. Режа и после компенсирам с гейна след това. И съответно, след това нещо, интересно, това съм забравил, че така съм го правил. Това гледах един туториал, мисля, че беше на Лука Претолези. С 11.76, това съм го сложил на цялата капела, 4 към 1. Трябва да общувам с други заради теб. Без него. За нямам вече стамина. Как да стана, че е ранина. Как да стана, че е ранина. И след това имам LA to A. Трябва да общувам с други заради теб. За нямам вече стамина. Как да стана, че е ранина. Как да стана, че е ранина. Доста голяма част от работата е вършите двете. Питаш как сбъркахме, сбърках аз, ти не си сбърках, лъжите си писна ме. А можеше, може би да ти... Като LA to A, повече от един, максимум два, два са много децибела, не му давам на мачка. И съм го пуснал в режим компресор, защото, между другото, ползвам грей версията, защото има най-различни. И тази най-меко ми звучи за вокали. Пък и за целия микс, в смисъл, отцветява по най-приятен начин. И след това, тия чудеси и тук събрани на едно място, минаващи през това, отиват в групата с вокалите, където имам оксид, в смисъл това ми е финалния бас, 4-те стема. Това е оксид тейп рекордер. Аз минавам всичко през него, де факто. Мога да ви ги покажа и другите оксиди. Ето ги, те са и на музиката, и на баса. Ако мога така да ги нареда. И на баса. Ето и на барабаните ще сложим. Ще ги отворим. Де. Разликата, единствената разлика между всичките тия тейпове, които съм пуснал, е, че то на вокалите има едно EQ тук, което дава една кристалност на гласа. И това сега ще ви го демонстрирам, като го бутна все едно е на другите стемове. Тоест... Трябва да общувам с други заради теб. Така е релизното парчето, а ето с другата настройка. Трябва да общувам с други заради теб. Аса нямам вече стамина. Как да стана, че е ранина. Как да стана, че е ранина. Питаш как сбъркахме, сбърках аз, ти не си сбърках, лъжите си писна ме. А можеше, може би... Така. След това нещо, тук съм си усилил нивото, не знайно защо, с това на Ву, на Hornet, защото има врътка за гейн, между другото. Минава през максимайзера на Universal Audio, за да може гласа да го направя максимално плътен. Т.е. шейпа на динамиката му променям, формата на динамиката. И ако формата е праволинейна, е така една черта отдолу, ляво, догоре, дясно, това го прави като една парабола. И звука... Трябва да общувам с други заради теб. Аса нямам вече стамина. Как да стана, че е ранина. Как да стана, че е ранина. Прави го по-изпънат, напомпва го. И тук имате режим на един бенд ли да работи, на три бенда ли. Нямам представа как ги разделя бендовете, на какви части. Аз съм го пуснал на три. И има лимитър. Пуснал съм го и него. Кога? Мисля, че този лимитър не светка при мен. Трябва да общувам с други заради... Лимитър сигурно като удариш нулата. И след това вече се минава през... Това е малко като мастер секция. Но това по-добре да обясня, като обяснявам за целия микс. Сега, цялата тази работа, какво се случи? Самия ми рутин как е направен на вокалите? Значи, имам... гласовете, тия входните сигнали си отиват в куплети и припеви. Сега имаше тук един ревърб, който е това. Който съм взял една стричка, пуснал съм го през ревърб и съм обърнал после ревърба. Идеята е, че този ревърб мина... той има и някакъв еквилайзър, да. Локът съм усложил. Това нещо отива в директно е в тая група на края, то стем. Защото така прескачам всички компресори и всичките тия EQ-та, които съм наслагал. Просто не искам да бъде компресиран този сигнал. И примерно имам тук
Къде беше, бе? А, да, е тук на припева. Всъщност ще стигнем и до припева. Това що спря? Аха, да. Какво съм слагал като ефекти на самите гласове? Сега ще ви покажа. Примерно на основния глас. Такива като тебе са последните. Губя си времето с наредните. Имам плейт. Много къс плейт. Сега ще спра другите. Да се чуе това, което съм правил. Такива като тебе са последните. Губя си времето с наредните. Много тихичко се чува, но аз ще го усила, за да го... Минус 28 и 1 е това. Такива като тебе са последните. Губя си времето с наредните. И съм го направил моно, защото иначе става чудо. Сега го връщам както си е било. Такива като тебе са последните. Губя си времето с наредните. Вярваха само на емблемите. Имат лед във вените. Това го слагам задължително на всички основни гласове, защото ми позволява да ги пусна малко по-тихи и да се разбират, иначе потъват сричките в музиката. А самия плейт, който съм ползвал, е Pure Plate на Universal Audio. Тук съм урезнал баса, дължината му е на минимум. Лоукът има на 180 Hz. Това тоя микс не го гледайте, тук има Wet Solo. Тоест, това е... Паралелно го пускам този ефект. И затова ми трябва да е Wet Solo. Имам и малко предилей. Това предполагам, че се равнява на 40 примерно. И звучи така. Това е идеята. Такива като тебе са последните. Губя си времето с наредните. Вярваха само... Общо взето много леко запълва дупките между паузите, които е правил. След това имам хал. Някакъв. Такива като тебе са последните. Губя си време. Чакай само да го видим тоя хал какъв е. Въхал. Ето го. Ето тук. Ето го хала. Това е... Такива като тебе са последните. Губя си времето с наредните. Това е Reverb Pro на пак на Universal Audio. И съм даже... Това е пресет на Извокал 2. Пуснал съм само Wet. Ето тук. И това е. Обаче е много ключово, за да не звучиме като записите на Лили Иванова от 50-та година или 60-та. Точно преди ревърба съм сложил един DSR. Такива като тебе са последните. Махам го. Губя си времето с наредните. Ще го махна за малко, само да видите разликата. Да чуете, да? Такива като тебе са последните. Губя си времето с наредните. Вярваха само на емблемите. Имат лед във вените. Айде, да. Спрях да общувам с други заради теб. Като каже се и почва да окончава на са, не искам това да става. И затова слагам DSR точно преди ревърба. И другото, което е, може би най-успешният плагин на Waves. Това е дилей съм пуснал на една четвърт. Много го използвам това нещо. Такива като тебе са последните. Губя си времето с наредните. Вярваха само на емблемите. Имат лед във вените. Пинг-понг дилей. Малко фидбек. Филтър, лоу-пас, хай-пас. Горе-долу. Това е на 3-4 кГц. Тук е на почти 500. Пинг-понг. Синхронизирано по темпото на парчето. Задължително махам аналога, защото шуми. И не ме кефи. И тук, примерно, съм пуснал някаква модулация с дълбочина 1. Да звучи по-интересно, да не фазира повторенията. И рейт много бавен някакъв. Не знам, не е нещо... Може и без това, но аз съм го оставил така. То ми е темплейт, то ми е в пресета, де-факто. Дилейчето. Дилейчето... Сега ще го усила да се чуя горе-долу какво прави то. Ето го. Такива като тебе са последните. Губя си времето с наредните. Вярваха само на емблемите. Имат лед във вените. Лекичко да пълни дупките. И има един много любим мой момент с подложки, такива, които са по Аламиго стил. Само вие дали е това, да.
е примерно. Такива като тебе са поста. Тук съм ползвал освен ревърба и дилея и един дълъг плейт. Той е пак същия плейт на Universal Audio, обаче по-дълга, по-дълъг дека има. Ниските са му изрязани тотално. Малко предилей. Wet Soul задължително. Такива като тебе са последни. Ето. Такива като тебе са последните. Губя си времето с нередните. Сега ясно, че докато показвам, като бутам тия плъзгачи напред-назад, нагоре-надолу, не ги връщам на същите стойности точно. Горе-долу. Сега, този дългия плейт го слагам на определени места, когато искам нещо да подчертая умишлено. И примерно, тук мисля, че беше на стамина. Как да стана, че е ранина? Само, че тук имаме и EQ с, де факто, той играе ролята на филтър. Как да стана, че е ранина? Как да стана, че е ран? На тия две думи само. Обаче точно там парчето спира и вокала прави някакви паузи, това се обажда отдолу в дъното, карта се заслушваш и като се заслушаш и го чуваш вече с нормалния глас след това. Как да стана, че е ранина? Има игра с динамиката малко. Като на това EQ, това е на Melda Equalizer, M Equalizer. Съм ползвал тук има едно Soft Saturation, но интересна вратка, която прави нещата доста по-плътни. Не го ползвам на целия вокал, защото просто не смея. Не знам, не съм го пробвал, не знам какъв ще е резултата, но явно трябва да го пробвам. И го пробвам само на подложки, за да ги направи по... То е нещо като сатуратор наистина, като компресор работи, но няма странични ефекти, които да се чуват. И... тук най-интересното в моите сесии е, че имам две писти, хал и дилей, които отиват, те де факто само изпращат към... сендват към тия ефекти, които искам да пусна. И аз копирам от основния глас, примерно, само това, което искам да мине през ефекта, а те не отиват никъде. Аз съм си направил една група, Dead End, която не свири никъде. Тя просто събира сигнали и не ги праща към никой output. Идеята е да мога да ползвам ефектите само на определени думи, на определени стрички даже, за да може да ги подчертая по начин, по който на мен ми харесва и адекватно за проекта. Съответно е тук и... Тук съм повторил само на мираж. Тук има след това... Пак... Ми давай шанс пак да те лъжа и не искам дори... Тук съм сложил на лъжа. Ги навържа. Тук навържа. Даже тук се вижда къде съм рязал, за да ги копирам, защото аз съм отрязвал тази стричка и копия нагоре. Така и тук има някои, които са с, примерно на някакви места съм слагал хем дилей, хем ревърб. То е плейт. Това отива в VHO2. VHO2 беше тоя плейт, дългия, да. Значи правилно. И тук приемам ефект е следния. Виждам те навсякъде, всяка я наричам. Търся те на дъното на всяка. Тук има на наричам дилей и само на чам плейт. Наричам, търся те на дъното. Би трябвало да тръгне и само плейта сега. Не тръгва. Защо е? Аха, грешка. На ичам. А това е дилея. Да, на тия стрички. После има пак същата работа съм правил. Вила виле кула! Вила виле кула! На кула съм сложил само ревърб. Нали плейта. Я да видим. Да. А на виле кула на цялото има дилей. Като имайте в преди, че... А, това е друг дилей обаче. Не, същия. Я да го имаме.
VDL 8. То дилей, който съм сложил тук на определените места, не е пинг-понг, пак е на една четвърт, с много малък фидбек, за да може да има по-малко повторение, да не се умешва всичко след него. И съм обърнал фазата на един канал, за да може да звучи тотално стерео. Това е, понеже това е моносигнал, нали, гласа е един моноканал, и като обърнеш фазата на единия от двата канала, и то се завърта сигнала, не мога да го обясня точно. Просто излиза от фаза. Изучи супер стерео. Сякаш съм се бил скрил в моята вила виле кола. Вила виле кола. Моята... Така, самия дилей се чува в дънданията, защото тук няма... Не, има обаждане на вила виле кола. Yeah. Вила виле кола. Моята вила... А, тук има и ревърб, и плейт още. Набе, слагал съм някакви неща, бая. Нека да няма. Просто е най-чистия вид е с късия плейт моното, хала и дилей четворката, пинг-понга. Обаче след това някои фрази, примерно са с това какво е? Без късия плейт, само с хал, дилей четворка, пинг-понг и този дългия плейт, без късия. Не знам защо, явно съм го пропуснал. А може и нарочно да е било, не си спомням просто какво съм си мислил тогава, когато съм го правил. Сега има друго нещо, дето е ключово за всичките вокали. Това е, понеже парчето не е записано при мене, записано е при Светло Къслев и той ми е пратил абсолютно сурови вокали, което е супер. Обаче аз по някаква причина съм преценил, че са ми много динамични и на всеки канал съм сложил LA2A Silver. Има така емулация на T-Rex, която е най-близката. Де факто аз ползвам това, защото съм преди го правих с T-Rex и беше много яко. Просто ти изкара вокала директно в лицето и го прави един плътен. Аз съм го ползвал това нещо, просто защото е на Universal Audio и не ми точи от процесора, понеже компютъра, който ползвам е слабичък, като е Mac Mini. И гледам да наблягам на хардуерните ефекти. А няма друга причина да сложа точно този, а не този на T-Rex. На T-Rex е много як, много ми харесва, но го нямам тук. Не, всъщност може и да го имам, я да видя. Имам го, да. Де факто аз, когато съм го правил за пръв път, мисля, че ползвах и това. Я да видим дали ще го заради. Това не изглеждаше така изобщо едно време. И го пусках на MS режим, на моностерео. Интересното е, че той е само моносигнал в случая. Махам го. Сега на всичките писти има Melda Auto Pitch. Ей това нещо. Много ми хареса как работи. Такива като тебе са последните. Тото си го изпял супер, сега ще ви го пусна и без него. Такива като тебе са последните. Губя си времето с наредните. Вярваха само на емблемите. Имат лед. Човека е Георги Христов от всякъде. Просто съм го сложил, защото хората са свикнали да слушат така направени гласовете в днешно време и затова съм го оставил така. Какво друго дете съм правил на гласовете? А, да, има нещо интересно. На Светлю Къслев, значи, припева, аз съм го правил само на основните и тия на Светлю. Припева на три трака. Гласовете на Тото. Един централен, ето ги. И два малко в ляво и в дясно. При мен са на плюс-минус 45. Като ефектите съм ги наслагал на централния глас. Идеята каква е? Тия за ляво и за дясно е да придадат някакъв обем на припева, като на тях не съм им слагал компресори. Или съм сложил и съм ги махнал, защото ако ги компресирам, почва припева да преобладава като аудиоматериал, нали, гласовете по време на припева и отдолу всичко изчезва. Музиката, въобще нищо не се чува.
дори да ги намалиш, те пък са много компресирани и, и пак ангажират. И затова съм си ги оставил динамични. Тия на светлю, понеже исках да, да изпъкнат, съм ги минал през този компресор. Той е бавен компресор. Това му е идеята. Той, той е даже leveling amplifier, но точно казано. Той прави нивото. В смисъл, той е с една бавна компресия и, и е направен, за да направен по този начин, няма атака и релиз, за да може да не му предсакаш функцията, заради която е създаден. Направен е да, да мачка сигнала с бавни атака и релиз и ти прави ниво де факто. Така, и интересното тук е, че на светлю съм пуснал дилей само. За да може, когато отекват, нали, защото тук има много паузи, когато отекват дилеите в паузите, да, да не е само основния глас, а да го има и високия. Пак да те лъжа и не искам дори. Нека да го има. И по вокалите... А! Мене аз ви го показах това за... за филтъра. По вокалите няма какво друго. Най-интересното е, че аз започна да смесвам. Започвам първо от вокалите. Първо правя гласовете да звучат горе-долу в този вид, както са сега. Тата ти да дойда, нямам кураж. Ти си ми икона и Мадона, но ма... И след като ги направя да звучат така, вече започвам да си добавям звуците един по един, като започвам от снейра или клапа, зависи какво е използвано. Винаги. Абсолютно винаги почвам от снейра и клапа. Защото това, това са звуците, които най-много пречат на гласа. Те са в тия частоти и е хубаво да започна от там, за да може да, докато няма дандания, да не се чуда кое ми пречи. А едно по едно. Първо гласовете, после клапове, хай-хатове, перкуси. Тук има доста перкуси. След от барабаните най-накрая кика слагам. Не, предпоследен кика, последен слагам краша, даже краша го слагам след като сложа музиката.